Какво ми е отношението с храната? Сега ти ми задаваш банален въпрос, обаче аз много не банално ще ти отговоря. Почнах да тренира, почнах да мисля какво да ям. И това ме научи да си готва. По принцип. Аз имам една много скрита страст в готвенето. Аз като малък исках да ставам готвач, но най-кофти страничните ефекти от стероидите са два, според мен, и хората никога не говорят за това. Сега се случва нещо. Давам ти тъп пример, много тъп пример. Ние си чинии вкъщи. Така. Една пластмасова купа, даже мога ти дам много такива примери, защото много неща са ми се случвали такива. Стана въпрос ти храненето, сега малко банални неща ти говоря с храненето, обаче за да поддържаш това нещо, сега да казваш, че използваш и други неща, които ако искаш мога да споделиш. Да, всичко си кажа. Какво е отношението ти с храненето? Как поддържаш тази форма? Защото ти 100 кг кажеш си, колко време я държиш тази? Значи последната година и половина поддържам около 100 кг. И като казвам около 100 кг, някой път се виждам над 100, друг път се виждам под 100. Но съм в този диапазон, примерно между 95 и 105. Зависи как ям. В смисъл, винаги съм с плочки. Нали? В смисъл, формата ми е окей, но примерно по-добра форма ми е на 95 кг. На 100 ми е средно, която примерно съм си в момента, в нея се чувствам абсолютно файн, и 105 е като малко се отпусна. Ти с цифри говориш, когато си 105 не тренирам, 95 съм супер. Не, аз пак съм, в смисъл, ти мускулите си ги имаш, просто мазилката върху мускулите става една идея повече. И той има и водна задръжка, и нали. Какво ми е отношението с храната? Сега ти ми задаваш банален въпрос, обаче аз много не банално ще ти отговоря. Така. Първо, в много ранна възраст ми се наложи да остана сам. Тотално сам. В смисъл да отглеждам апартамент и куче без нито родители, нито каквото и да било. Нали, давани са ми, в смисъл баща ми е работил в чужбина, давани са ми пари, имал съм си всичко, каквото ми трябва, но си сам. Идва един момент, в който ти примерно трябва да се храниш, и не мога да се храниш само с тъпотия, и като почнах да тренира, почнах да мисля какво да ям. И това ме научи да си готва. По принцип. Аз имам една много скрита страст в готвенето. Аз като малък исках да ставам готвач, но обичам да готвя. Така. После почнах да откарвам много време по магазините, просто влизам вътре на слушалки, пускам си музичка някаква и почвам да разглеждам какви неща има по магазините. Защото примерно ти в смисъл, ако си напълниш съзнанието с много различни видове продукти, можеш много хитро да си ги подбереш и примерно да ги вкараш в нещо определено, което ти се яде. В смисъл, нали, храненето в фитнеса, нали, имаш мазнини, протеин, въглехидрат. Нали, има и допълнителни фибри, витамините, всички неща покрай това, които пак е хубаво, нали, да фигурират, но да кажем, ако имаш хикс количество въглехидрат, ми е се тая дали ще ям хляб, се ми е тая дали ще ям ориз, се ми е тая дали ще ям елда, се ми е тая какъв въглехидрат ще изям. Нали, то въглехидрат, който съм си го преценил аз, е еди колко си, и примерно той в него ще има еди колко си, ще бъде като количество. Защото примерно и обема на храната също има голямо значение. Сега 100 грама ориз, като ги свариш, стават, зависи колко го развариш, на около 300. 300 грама ориз си е ядене. Обаче 300 грама от въглехидрат от захар, си налеем малко, 2-3 лъжици, ети, изял си 100 грама въглехидрат, ама е тъп, нали? Само че не ти е напълнил стомаха. Така че аз винаги съм се хранил на фристайл. Така както съм тренирал, защото аз никога не съм тренирал по програма. Залата ми е площадката на мене. Влизам, днеска ще правя гръб и аз си преценявам какво ще правя. Ще си мина през тази машина, защото ще ми влезе много добре еди къде си. После ще вкарам еди какво си, защото е така. После след това примерно ще дръпнем този хват, защото там го усещам. Сега тумън съм се напомпал, тук сега ще вкарам и така. Така си ги цъкам нещата. На усет, аз знам примерно коя част на гърба ми е слаба, знам какво ще правим за нея. После след нея нагаждам си нещата. Същата работа и с храненето. Първо, на сутринта съм се наплюскал като прасе, да речем. Хапнал съм стабилна закуска. Хубаво, след това известно време па няма да ям. Примерно, ще си дам малко почивка, примерно, за да си заслужа калориите. Ще се натренирам, ще направя някое кардио, ако съм направил голямата потия сутринта. И примерно след това ще хапна, да речем, пък само месо с салата. Ако съм изял много въглехидратна закуска, после па няма да ям въглехидрат. Ако цял ден съм карал на изпарение, вечерта си се наям като бел човек. Ако примерно цял ден съм решил да си хапвам структурирано, ще си разцепа всичко на порции. И тя като си готва разнообразно, ми е се тая дали ще ям риба с паста, или телешко с ориз, или пиле с картофи. Мисля, все така как ще си го събереш, важно е какво изяждаш, какво имаш в чинията, нали? И аз дори и това не си мера аз на око.
ги целва нещата, но явно добре ги целим, щом така. Това, което обясни, един вид се доверяш на тялото ти, какво има нужда. Да, и на къла ми, и на тялото ми, и на това, че на фристайл винаги са ми се получали най-добре нещата. И може би фристайла подсъзнателно ти е изградил точно нуждата от глобалното количество храна, тренировки. И аз, примерно, нали, те повечето, които са фитнес-джи, културисти, така, те винаги имат структурирано хранене. Аз не мога да се храня така. В смисъл, аз съм си, как да го кажа, като селянин съм си, не мога да се занимавам аз да си готвим, да си носим кутии, много ми обременяващо това. На мен това ми е някаква такава крайност, която мене ме дразни, аз не мога да правя такива неща. Като нямам храна, няма да ям. Когато намерим някакво место, къде мога да се нахраним в него адекватно, там ще седна и ще ям. Примерно, да не говорим, че аз съм и наглец, аз като отида в ресторант, им казвам, ще дам пари и не ми пука, викам обаче искам да ми направиш това, с това, се. Като им кажеш, че дадеш пари, всички се навиват. Без значение къде си отишъл. Вадим им от менюто си, каквото аз преценя, че ще ми изготвят, това ми готвят. Зависи как се обърнеш към хората, сега като им се държиш готино и нали им кажеш, не ми пука, прямо, маркирайте си го, ако искате като две някакви яденета, но ми направете това, това ми трябва. И те го правят. Защото що да не ти го направят? Им даваш пари. Те се така ще направят. Така че да, винаги съм си карал храната някакси да ми е на фристайл и обичам да не ми е еднообразна, защото примерно при културизма и фитнеса като цяло доста се бръмчи на еднообразна храна, което си има своите позитиви от гледна точка на това, че си подучваш стомаха на определена храна, не ти е подут, нямаш... В смисъл, има си позитиви от яденето на едно и също нещо, но аз примерно обичам да се храня разнообразно. Аз съм си народен човек, мен си ми седат някакви неща. Сега как да ти го кажа, не мога да се ограничавам до такава степен, че да ям всеки път едно и също. Искам да ми е вкусно. Да, а ти с това състезание имаш ли точно такива неща, като изгради? Спазвах режим. При него спазвах режим, защото тогава се доверих на един треньор, Виктор Тасков се казва. Това е единственият човек, на който бих се доверил да ме готви за състезание, просто защото се разбирам добре с него. Това е човек, който до голяма степен неговите виждания за всичките неща се вписват с моите, но той е по-стриктен от мене. Мисля, той е по-инволвнат в всичко това с фитнес, с културизъм и така нататък. Аз съм си разхайтен, аз съм си фитнес-джи от Люлин. Нали? Не мога да ги сравняваме нещата, защото при мен е повече свободия. Нали? Изградил съм нещо с свободия, което на мен това ми е флекса. Сега се правя си какво си искам и пак стават нещата. Нали, не точно каквото си искам, ама хитро премислено каквото си искам. Хем си правя какво си искам, хем е определено така, преценил съм го, аз съм преценил, аз така викам на хората, мани, аз съм преценил, това е. Точно да, обаче тук имам и малка граница, генетична, бих казал. Има го. Която много променя пътищата на твоят начин на живот, срещу на някой, примерно, зрител, който си каже, дай сега ще следва неговия пример. Ще си следа калориите, ще нямам какво ми идва, обаче при него няма никакъв резултат. Това е много комплексно, защото то не може винаги, значи няма едно нещо, което примерно ще ти помогне. Не е примерно ще си ям калориите и ще ям хикс храна и ще стана така, защото примерно ти трябва да полагаш, ти не мога да си примерно на 100%, ти трябва да си на 200% и в тренирането, и в яденето, и в възстановяването, и в каквото и да било. И примерно на някой човек с генетика му отнема по-малко от 200% върху всяко едно нещо. Това е гадно тъп. Няма значение. Сега по случая за това, къде си говорихме, сега ще си вземам шоколадчето от кафето. Стрикната дисциплина на Марко продължава. Да, генетично хората разчитат те да им кажат нещо. Тук искам да отворя една скоба, защото повечето хора отбягват да говорят за това, но стероидите също играят роля. Това ще е един въпрос, да. Много променят играта като цяло, защото ти ставаш по-добър във всяко едно нещо, което правиш. Лошото е, че ако ги кажа нещата така както са, звучи твърде добре и много надъхва хората да го правят. Аз не искам да бъде така, заради това ще дам и двете страни нещата. Сега, няма да конкретизирам кой стероид, какво, говоря генерално за тях. Генерално, да, като лошо. Това си е един бустер за перформанс, както и да го погледнеш. Почнеш и да взимаш някакви неща, ти усещаш, че ставаш по-силен, повече можеш, повече се възстановяваш, по-добре някой път се наспиваш, по-добре... Много неща ти стават по-добре. Тренираш днеска гръб, утре ти е окей, ако пипнеш нещо, пак може да стане. Нали? Не винаги е така, защото дори и с тях пак умората си умора. И това ми е нещо, което аз първо не съм спирал последните 3 години. Това, което правя е, че 6 месеца си почивам от всичко останало, 6 месеца по-си правя какво си искам. Което, нали,
Обаче това продължава успоредно. Да, то си седи непрекъснато. Това е една база, която аз нито качвам, нито свалям. Сложил се ме да съм двойно натурален от гледна точка на този хормон и вече какво ще лепа върху него като стероиди, като реша да взимам, си преценявам според това, какво аз виждам. И това е на фристайл, но премислено, защото там много трябва да мислиш какво правиш. Защото си има странични ефекти, трябва да се съобразяваш и с други хормони. Става сложно. Това трябва да разбираш, нали, за това нещо. Но най-кофти страничните ефекти от стероидите са два, според мен, и хората никога не говорят за тях. Едното е, че закачват. Ти веднъж почувстваш ли се по този начин, никога повече няма да искаш да ги спреш. Много по-зле и от наркотици, и от хазарти, от който сетиш. Веднъж докоснеш ли се до това нещо, стигнеш ли до момента, в който не искаш да го спираш, значи си оставаш така. Много малко хора успяват да се откъснат от това нещо и не го говорят, защото то не е, нали, като наркотиците, нали, да те съвсем съсипам и даже те бута, примерно дори за възрастни хора така да взимат външно тестостерон. Те направо се връщат преди 20 години, се едно чувстват се супер по-добре, но закача. Това е един страничен ефект, който хората не говорят за него. Стероидите закачат зверски. Веднъж усетиш ли се да си толкова терминатор, не искаш да се връщаш. Искаш да си останеш така. Да, дори да не ескалираш в това нещо, така да си се чувстваш. Това е първо. А другото е, което е най-тегаво според мен, са фалшивите емоции, които ти дават стероидите. Защото те много ментално много могат да те разбазикат. От гледна точка на това, че ако ти си гадняр по принцип в живота и си злобар, ще направят още по-такъв. Ако примерно си улегнал и такова, може би по-не се усеща, но винаги го има този момент на една първичност и дивотия, която примерно в конкретна ситуация сега се случва нещо резко и на тебе първосигналната реакция ще ти е много грешна. В повече случаи. Мога да направиш страшна простотия, ако не помислиш. Говоря не само за да избухнеш на някой да го набиеш, ами говоря и примерно и в професионален план да взимаш решения и в каквото и да било. Защото да, някой път е хубаво да си надъхаш, защото те надъхват да си по-си смел за някакви неща, по-тако не винаги това е, ако не, дори най-може би вреди и най-много съм видял примерно при дори културисти и така нататък, това нещо разбива семейства. Защото поради много причини. Мъжете стават по-разгонени, като взимат това, което не може да е оправдание те да се занимават, нали, с други. Това е тъпотия, нали? Това си е техно оправдание. Верно, че ги подбутва това нещо да спят такова, ти си има жена вкъщи. Да. Това създава голям проблем в повечето случаи. И другото е, че първичната ти реакция при един семейен спор може да си позволиш да кажеш или направиш неща, които не е редно да си позволяваш да ги правиш, нали, спрямо жена ти. И това нещо, нали, може да доведе до смисъл. В личен план тия фалшиви емоции някой път могат да изиграят много кофти роля. Всичко става първично. Да. Ако не можеш да си го сдържаш в себе си, ако нямаш здрава психика, може много да си навредиш на живота заради тези първични и такива непремислени емоции, защото те са супер фалшиви. Ти просто някой път, сега се случва нещо, давам ти тъп пример, много тъп пример. Ние си чини вкъщи. Така. Една пластмасова купа, даже мога ти дам много такива примери, защото много неща са ми се случвали такива. И защото аз примерно имам си едно правило за себе си. Никой не ми е виновен, че зоба. Това е. В смисъл, никога фалшивите емоции не съм ги оставил да се отразят на някой човек покрай мене. Ако трябваше си затрая, ще се махна некъде, ще ходя, ще строшим нещо, направо ще го направим леща и ще се върна супер спокойно. Но този човек няма да разбира за това нещо. Хората не заслужават да търпят простотиите, защото ти правиш глупости. Така, взимаш пластмасовата купа, измиваш я, поставяш я на сушката и тя пада един път. Дигаш я, слагаш я втори път и тя пак се кандилва и пада и даже събаряш и някакви други неща, защото си шапав и вече почваш да се изнервяш. Да. И на третия път, в който не се получава, я взимаш и я удряш от земята се. Приключена история. Примерно, да. Мога да ти дам още един такъв пример. Ще си готва рибка. Наредил съм я на една дъска. Вкусил съм си я. Какво направих, без искам бутнах дъската. Си падал. Аз усещам как просто пениш се отвътре. Направо усещаш, че ти зверски много се изнерваш, почваш да се потиш, направо не знаеш какво искаш да направиш. Нищо не мога да направиш. Какво да направиш? Нищо не мога да направиш. Викам, добре, хубаво. Взех си рибата, събрах я, измих я цялата наново, вкусих я, сложих я да се пече, измих дъската, взех я и ударих я в земята и изчупих. Вече сигурно беха минали 10 минути, обаче още ми държеше благо. А ти го таиш това нещо? Да, таих го и бех решил, че тази дъска ще изтребе майката. Пип, ще има да слагаш.
Майко ми. Да, в смисъл... Ножове до тебе не трябва, ако не си ядосаш веднага, има на 10 минути да ги маха. Няма да се отрази. Аз имам, ще ти пратя на тебе, имам снимка на един тиган. Веднъж ми се залепиха едни яйца за тигана. Чакай, аз май бях видеото тиган, беше изкривил на парче. Значи така го бех фанал и го бех смачкал навътре и после го бех смачкал на така. На злоба човек направо не ме интересуваше, бех решил, че този тиган приключва веднага и повече няма да се използва от никой и никой няма да ми го запазва, защото нищо му нямало. Има му, залепва. Чао!